Миряни изпълниха централния храм Свети Николай Чудотворец в Ямбол още рано сутринта на Велики четвъртък. След богослужението, архиерейският наместник на Ямболска духовна околия архимандрит Димитрий отправи своето послание преди Възкресение Христово. Към всички нас е да приемем Христос в сърцата си. Това е най-важното нещо, защото Христос, когато го изкушавали, попитали го какво трябва да направи, за да наследи вечен живот. Той казва да възлюбим Господа Бога нашего с цялото сърце, цели се разум и цели се помисъл и да възлюбим брат си като себе си. Тази вечер богослуженията продължават с четене на последованието на 12-те Евангелия. Последованието на 12-те Евангелия, това са страстите Христови де-факто. Това са страданията на Христос през какви перипетии Той е минал. Неговото развеждане по улицата, сега така известна Виа Делороза, и неговото съответно разпятие.